Пенсиите се повишават с 2,7% с решение на Националния осигурителен институт. Социалната пенсия вече ще бъде 113 лева, минималната за стаж и възраст 154 лева и 50 стотинки. Средната пенсия се повишава с близо 8% и става 302 лева. С над 9 на 100 се покачва таванът на пенсиите и от 770 лева достига до 840 лева. Според промените в Кодекса за социалното осигуряване, пенсиите, отпуснати до 31 декември на предходната година, са усъвременяват ежегодно от 1 юли. Повишението ще коства на Националния осигурителен институт 230 милиона лева до края на годината. Актуализацията се извършва по така нареченото швейцарско правило, с процент равен на сбора от 50% от нарастването на осигурителния доход и 50% от индекса на потребителските цени през предходната календарна година.